Mulțumim, vă! Thank you.
questions. Oh!
Протестът на БГ. Защото протестът на БГ е, че има недоволни, като въобще не им няма да им пука кой какво призовало и не знам си какво, виж. Така е, бе. В случая това са някакви са гигантските структури на ГЕРБ, СДС и всички тези опадъчни елементи. Тук не са нужната бройка. Нужната бройка. Не, че то е ясно, че това не може всичко да е ГЕРБ. Е, така е, да. Обаче нужната бройка, целият ресурс е впрегнат. Ама знаеш ли какво, пак сме същите. В случай да успее, аз не вярвам, Орешарски няма повел. Сигурно. Защото този протест, той не може да се бори и общински кмет. Аре, не, приемно го слави като еквивалент все пак, бе. Колко хора в общината, като еди какво се задържат, случи се едно протестират с общинския кмет. Е, ще видим накрая. Аз ти казвам, че еквивалент, но ако съм общински кмет някъде, да ви съобразиме с хората, мен тия хора няма да ми пречат и 10 години. Всичко мина, кротичко, мирно, културно, цивилизовано. Еми какво, те си протестират, аз си хора на работа, си пан колко си правя. Въобще няма да ми... Да. Ама дори да успее, то е някакъв план. Защото сега не съм това, което казвам, няма как да го знам със сигурност, че ще е така. Дори да успее в плана, идва Бойко. Бойко какво ще е, пак ще е същия, какво си беше. Защото той няма да е различен. Той ще иска да направи третия милиард. Да, човек, ти не знаеш за какъв брутален човек става дума. Сигурно. Където Пламен Орешарски е цветенце. Ама...
И за това случай това е малко смешен ред, човек. Казвам си, не е. Смисъл приближава България буквално до гражданска война. Е това какво? Защото какво идва Бойко? А ти си мислиш, че има етапа на хора по провинцията България в официален взрив. Разбираш, че тето въобще не ги интересува изборни кодекси и не знам си какви други такива работи. Интересуват ги работи пари. Разбираш, че, че държавата е пред социален, ти живееш държава пред социален взрив. Явно не мога да се осъзнаеш това. Само леко трябва да се побутне човек и нещата стават хаос и анархия. Еми няма да се бутат, бе. А? Няма да се бутат. Няма, ама то идват моментите, човек. Защото Саво Лешарски не знам ни никой е и ще дава ли пари, защото ако ще дава пари, това ще заглупи. Случай, ако ще пусне като си и като, всичко това ще заглупи. Няма да има... Сигурно, бе. Тотално пък никаква вече. Ако ще правим мимикрия, в случая да ме кабе само се правим, а продължаваме. И ние сега пак на ново струни шефи да взехме. Което за мен е за жал са по-реалистичния вариант. И знаеш какво идва? Ми идва пак това социално недоволство, но тук пак няма да бъде смисъл нищо общо с това нещо. Сигурно, бе. И двата случая човек Бойко ще губи. Само че в един случай ще увеличи страданието още повече. Демек, ако се върнем, демек, ако колкото ще ти звучи парадоксално, тук има много честни хора, обаче каузата им, която стои за тях случая, демек, реалното нещо, не каузата, реалното нещо, което ще дойде с евентуално след оставка на Лешарски, е Бойко Борисов. Сигурно, да, и той ще иска да стане осъл, като той е такъв човек. Не знам за какви хора става дума. Мене братовчет ми някога ще е работил за Цветан Цветан. И той ми ги обяснява сега темата. Дали ти години какви хора са? Нека аз и знаех какви хора са. Още 2009 ми беше казал, уиви се тук тия хора в България, полове си си и за тройната коалиция. Тия хора са бати бруталните, вика, и то тогава бек на истичко беше настроено. Много крадат тия тройни там измамници, какво такова, вика, бе, то е ясно, че гепата, ама ако знаеш какво ни идва, това ни го спраши 2009. Значи 2013 думите му се потвърждават. Малко да. И желанието на Бойко е да увеличи страданието на хората. И каквото си посе, като посееш буя, като посееш вето, не си ги избуди. Лошо, че много ще се отече. Гур за Бойко! Бойко Борисов, педерас, педерас! Бойко Борисов, педерас, педерас! Аре бе, Бойко Борисов е какъв! Ох, люби! Протестираш ти истинище, ох, люби! Ha ha ha!
Ало? Сега като минаха всички хора, да хода ли от предия пак на протеста? Ами то много малко, аз имам още батерия. Добре, добре, идваме и сега тогава. Айде. Не, аз вече аз минах за малко, защото това Thank you.